Дани, поправиш, бе! Дани! Дани по-бързо. Играйте не в тебе! Ай, Мартине! Там, Дани, иди назад, не тук е човек. Данчо, ти си с лице, бе! Браво, Пепи, браво! Злати пак за спа! Обратно! Тихо, широко! Габриеле! Дълга! Браво! Тръгвай, Дан! Абе, Злати е! Ей! Вики! Дай, движим се! Идво! Пепи, стига! Валю, не! Пламене, вътре! Дай, Дани! Ани, Майло! Давай! Там! Тръгвай, Данчо! Тръгвай, Данчо! Тръгвай! Добре! Айде, оставя! Вики, сваля! Пламене! Глупости! Дани, прецени я! Отстъпи! Тръгвай, Ник, тръгвай! Вики, ти! Дай, Ники! Дай! Викторе! Давай! Влизаме! Слез! Нищо играй! Айде, Бенци! Айде, Дани! Добре, Валя! Дай, Ники! Айде, Ники, там! Добре! Викторе, гърбате! Данчо, ела към Габриел! Отстъпи, Габриеле, мини по-напреди, Габриеле! Не там, Габриеле! Вътре там, навътре! Габриеле, навътре! Данчо, ела насам! Данчо! Насам! Пепи много отиди, Пепи! Дани, фърляш, Дани! Дани! Гледай сега, още на Дани да фърля! Още напред! Валю! Валю! Още напред! Айде, Мартине! Айде, говорете си, бе! Отваряй! Дани! Още! Браво! Тръгвай, сам, Габриеле! Злати! Габриеле, Данчо! Габи! Айде, Мартине! Стига, бе! Дани, изравни с Пепи! Айде, взимаш я!
Пепи, отстъпи! Пепи, отстъпи! По-хубаво е! Данчо! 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 Нико, следвай! Данчо, центрирай, Данчо! Къвто опазва. Първа Вики. Тръгвай, тръгвай! Така. Сам! Али, Дани, не го гледа с него! Али, давай! Димо! Пас! Дани. Браво, Дани! Дани, Злати! Пак спим, бе, момче! Ми топ, Пас, не, аз съм сега си! трябва да си готов! Няма ко се опънал с едно, аз си викам пас! Тръгвай, бе! Пепи още. Тръгвай! Отваряй! Пепи, отвори още! Пепи, отвори още! Али, Мартине! Тръгвай! Пас! Си, Дани. Си, така, така, Дани. Не отзад. Дани, Дани, не отзад. Крис малко по-напреди. Айде! Мартине, спри ако от тази топка, бе! Кой това подскача? Айде, бе, Крис, какво говорихме? Дай, Злати, мина! Дай, Злати! Абе, говорят си, бе! Там, човек. Лез! Али, натискай, добре! Сарява! Вики! Тръгвай, Никола! Айде, тръгвай! Отстъпи! Добре! Айде, давай, Пайло! Пас! Бързо, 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 бързо! Пепи! Викторе, остави го на Габриел, бе! Кажи на Габриел да дойде насам, бе! Идва! Не се набирай! Чисти! Али, Мартине, смия! Пепи, извикай Варо! Али, двама сте! Отиваш там, Данчо, ела тука. Ела широко. Габриеле! Не така напред, Габриеле! Тръгвай! Не си нападател, бе, момче! Айде, давай! Али, никой няма вътре, бе! Азия! Добре, идва! Ти не се обръщай! Обади го прямо отзад, бе! Дани! Ало! Тук е трябвало, си потъча! Али, искай ти! Близко там! Мартине, чак там не може да се стига! Дани, назад, бе! Ето кой е този куче! Айде, Мартине! Слизай! Абе, играй, ма съдя, бе! Чакай, Тони! Габриеле, дай Ти на го ще играй Тони съдия! топката. Пепи завърти с Валю, бе. Твой не отваряй! Айде, натискай го! В него! Ивайло! Айде, Мартине! Викторе! Айде, Мартине, връщай! Дани, линията. Валю! Олей! Айде, тръгвай! Полека! Полека, младай! Виктор! Абе, Ники! Данчо! Данчо! Хайде там. Хайде, давай! Давай, Данчо! Айде, бе! Айде, Ивайло! Айде, Мартине! Хайде, Габриеле! Айде, дай, Мартине! Натискай го! Дай, Дани! Имаш Пепи! Добре, Пепи! Айде, давай! Не, Горка на по-сериозно е! не! Айде, Бенци!
Още към Виктор. Давай, Злати! Давай! Злати, давай! Мартине, обади се, бе! Ари! Иляне идва! Хайде, бе! Ко чака, Женя? Абе, говорете си, бе! Абе, Мартине! Не нямаш право да ми кажеш аз, бе! Злати, Коля, стига! хайде, гледай, бе! Сам си. Ники! Тръгвай, тръгвай! Валю, отстъпи! Отстъпи! Валю! Давай, Ники, Данчо, той ти гледате! Яне, ще набутваш. Точно тъй, ще набутваш. Злати, Нищо ти къде грешиш. отиваш сега излез на центъра? Отвори, Данчо! Това насам, бе, момче. Айде, натискай! Ето е! Уйми я, бе! Айде, Дани! Дани, стига, Дани! Дани, стига! Лодка! Пепи, стига! Войне, не си търпе, бе! Валю! Валю! Ники, смело там! Дай! Бенци и стоя, бе! Пепи още! Пепи още! Айде, давай! Викторе, виж каква зона има! Тук трябва да си близко! Добре, стига! Айде, давай! Мартинев, състав си, бе! Тръгвай, Данчо, тръгвай, сам Митко, тръгни срещу човек, човек тръгни! Не. Юрдале! Тъча, кой ще иска? Габи, близко там, бе, Габи, близко! Ай, Мартин! Напред. Иво, айде, бе! Али, Ивайло, взимай я! Вики! Спокойно е, Митко. Идва! Али, Мартин! Валю! Абе, къде спагай? Давай, Вики! Пепи, отстъпваме! Концентрирано, айде, давай, Митко, поими и играй, бе! Валю, стига, Валю! Добре, айде, Ники! Али, искай тя! Браво! Али, не ти си! Изчистя! Дай, Ненко! Данчо! Навътре влезе! Дани, стига! Дани към Пепи, 1 метър към Пепи. Дай, Злати! Дай, Габриеле, срещай! Долу е, свали, бе! Айде, вече! Долу е! Али, вече! Зад! Мартин, тръгвай, бе! Стига, поле! Аре, Мартине! Кой е, Мартине?
Спокойно! Свали долу, дигни главата, спокойно! Арти, ти си! Ари! Пазете ги! Ари, Борка! Дай! Ари! Мина, Никола! Ай, Никола, скочи, Свали само долу! каже! Ари, Крис! Само гледаш отблизо как се играе! Тръгвай! Пепи, отстъпи! Пепи, отстъпи! Ари, Мартине! Пламене! Към Валю! Ари, пробвай! Добре, ви. Вижте, Ари! Виво е горе, бе! Браво! Валю! Дани, ускори! Пепи, бързо! Никола! Пепи, бързо! Гони, бе! Така. Ари, там! Митко. Пепи! Добре. Ей, Пепи, това не е подаване, момче! Ари, гони пак! Браво! Браво! Митко, закъснявай, Митко! Видей какво подаване, къде го прати? Айде, това се! Излез! Гарсия! Сам си! Дай ми. Пак! Така! Кой ще иска? Идва! Мартине, подай, като ти са много е! Айде, не! Данчо! Ти бе, отвори тук на... Аре бе, Габреле! Айде, да! Айде, Никола, натисни са малко, е! Айде, тръгвай! Ще стигнеш! Добре, нищо! Айде! Поне! Море ти си! Айде, поне! Айде, Вало! Отстъпете! Аре бе, Злати! Аре бе, момче! Айде, Мартин! Айде, по-сериозно, бе! Тръгвай! Пламене, пламене! Чисто! Айде! Оп! Ръка! Айде, бе! Аре, дай, Данчо, кой иска тук, бе, Кой е момче? това с ръка, бе? Той е с гръб! Еми, колкото е с гръб, да е? Това не сме да говориш. Пас! Браво, браво! Пазия! Ей, пламене! Разтъпите в тях, отстъпваш назад и не набягаш напреди! Тръгвай смело! Димо, пусти му! Дай не отстъпваш, дай не отстъпваш! Браво! Айде! Отстъпваме, бе, моето момче, отстъпваме не напреди, бе! Дай, Вики! Путаш я, Давай. попаш си! Браво, Пепи! Помогни, Браво! бе, Никола! Браво! Ей! Дани, ти си там! Айде, взимай я! Добре! Пепи навътре, Пепи навътре! Браво, Пепи! Браво, моето! Дай, ти си! Айде! Айде, бе! Аре, поими, бе! Аре, бе, Злати! Аре, бе, момче! Ало! Пепи! Така! Там спри! Мартине! Що го буташ, бе? Излез пред него и вземи тази Мартине! топка, бе! Ей! Мартине! Не стой пред него, за колко пъташ, бе! Виждам него, Търцете! да си висок, бе! Пепи, играйте! Пепи! Пепи, изравни с Валю! Ари! Ари, Никола! Ай, Добре, тръгвай! Взимаш я! Окей, Габреле, окей! Кой иска? Дай, Габи, дай, Габи! Дай! Аре, Данчо! Бутай! Тръгвай! Дай,
Габри! Габриел, бе! Абе, Димитра! Дани, близко. Габриеле, гърбате. Дай, Дан. Гледай! Мартина! Си гледал, чакай да съдя, бе! Никола, стига, бе! Аре, Мартине, по-силно! Ви си играй към нас, сега си е дълг на Кицин! Аре, Никола! Аре, тръгвай си сега! Тръгвай! Аре, Борка! Обратно! Абе, Вики, обратно, бе! Аватар! Ай сега държате на цял кръста, играй малко! Ай, боре! Ей, буди се! Дай! Моме, Пепе! Викторе, така! Злати, ай, тръгни по тъча, бе! Тръгни по тъча един път, бе! Ай, Мартине! Аре, бе, Мартине! Айде, Дани! Аре, бе, Дани! Зад гърба ти е! Кабето! Дай да стигаш! Ай, завърша! Тръгвай! Вътре! Аре, бе, Габриеле! Абе, Габриеле! Викторе, ето насам! Дай, Данчо! Аре, бе, Данчо! Там са, взимай, Ари! Обратно! Обратно! Пореди се! Вики! Те са 8 човека тук! Отстъпи! Отстъпи! Ари, Отстъпи, Пепи! Тука! Отстъпи! Отстъпи! Дани! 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 Добре! Дани! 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 Това са! Оно! Връщате тръгваме! Дани! Тръгваме! Ари, Дани! Ари, Опа, опа! Тръгвай! Тръгвай! Ари, давай! Дай, хубаво е, Мартине! Кой иска, бе? Аре, прибори се, бе! Виж, Гледайте, бе! Дай ми го гледа, дай! Спите и гледайте! Малко връщай! Дани! Ари, Борка! Ари, бе! Удар! Удар! Аре, бе! До него! Пепи, така! Йоа, навътре! Навътре! Ари! Тръгвай, Никола! Дай! Тръгните, върни! Викторе, накланяй! Ари, Накланяй! Ари, Мартине! Кой ще натисне там, бе? Ари, Мартине! Оп, ръка! Първа! Ари, взимаш ли, Байло? Тръгвай! Гледайте си! Още един път, разберите, зале! Арис, давай! Натискай! Венци идва! Ари, Дани! Ари, Мартине, тръгвай! Ари, Борка! Идва! А, така! Натискай! Пак си, Ивал! Пак си! Айде го! Айде го! Браво! Тя не бърля сега! Айде, бе, Никола! Ано! Остави! Айде, бе!
Браво! Едва скачаш. Взимай! Ари, те ти си са, бе! Давай ли, бе, момче! Вики, поговорихме! Ай, тръгвай! Викторе! Добре, Не бягаш напреди! Айде, Мартине! Давай ли! Ари, Борка! Ари, бе, Борка! Габриеле, Викторе, си се! Габриеле! Добре, давай! Ой, Мартине, не така, бе! Пусти се и тръгни, бе! Ти ще кажеш, че играеш в училището, бе. Не на 2 метра! Не на 2, Митко, засава си, бе, момче. Айде, Иляне! Добре, Боре, окей! Окей, добре! Мартине! Димо! Гони! Стигай, Димо! Ари! Ти си Варо! Айде, Бенци! Браво! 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 Давай, Митко, атакувай! Ари, Бенци! Ари, Байло! Абе, как ще мини така, бе? Давай ли вече, бе? Ари, Бог! Ей! Давай! Бий, Пепе! Оп! Селе! Не! Натискай! Оп! Карая! Сам си! Ари, Мартине! Ай, спри хората с тази топка, бе! Чисто! Айде, да! Вратата! Към вратата! След удар, бе! Не всички! Ари! Сам! Слизай, Димо! Слизай, бе! Слезе, Бало! Крис Бърдуев! Ари, Борка! Къде играеш? Ари, той не е хубаво, бе! Ай, идва! Дай, бе! Бало, Стигай, събере! го! Дайте се! Стигай, Мартин! Идва! Айде, бе! Дай, путай! Дай смело навътре, бе! Чисто! Удар! Ари, удар! Бърдо! Бърдо! Бърдо е Крис! Това е играта! Габриеле! Иляне, ти си! Гире, горе! Горе, гире! Браво! Ай, Стояне! Кристияне, навътре! Кристияне, навътре! Ари, Мартин! Ари, тръгвай! Ай, тръгвай! Айде, Иво! Ще мини! Ари, Мартине! Ай, Мартине, по-смело, бе! Що обръщаш кръв, бе? Иляне, ти си! Излез! Стой! Добре, Стояне! Габриеле! Габриеле! Ари, бе, кръсти го! Гледай, начисти го, бе! Абе, Мартине, как ще мини така, бе? Сил си подскача! Боре, дай! Дай, Габриеле! Гледай, Боре! Стиляне! Браво, Боре! Ай, Никола! Абе, Никола, що му я подаваш, бе? Айде, взимай! Вики, искайте в средата! Вики, Кристияне! Искайте в средата да изнесете! Имаш и Малю! Имаш и Малю! Пепе! Ай, давай, стреляй! Оп!
Бързо, Габриел! Връщай! Мартине! На място на Стилян, Мартине! Ай, Ивайло, не така е! Давай, пукай го на място. Идва! Дай, Ники, близко! Дай, Митко! Дай! Ай, тръгвай, Дани! Кристияне, айде, бе! Ти си Пачо! Кой това напред, бе? Сърцето играйте, бе, напред! Врите, дай, нагоре! Айде, Мартине! Врите! Митко, Митко! Тук са, бе, Ники! Айде! Вас вече! Елицо! Айде, Борка! Тръгвай, Айде, тръгвай, Дани, Дай, тръгвай! дай топката, бе! Дай! Дай топката, бе! Гамби! Мина! Мартине, ти си! Оп! Ана, пода! Още! Там горе! Ники навътре! Ето е Ники, дойде! Ники! Не, ето е! Абе, пода! Мартине! Елек, че отземе последния играй с... На място на Стилян! На място Стилян. Иляне, мини в ляво, Мартин в дясно. Абе не там, бе, Мартине! Обратно е! Мартине, бе! Айде, тръгвай! И двамат! Айде, земяне! Габриеле! Имаме единствено емоции. Айде, Дани! Айде, Венци! Айде, бе! Венци! Твоята зона! Не да ходиш! Айде! Борка! Браво! Браво! Ето това си иска, Габриеле! Айде, Мартине! Зад гърба му е Митко, ти пред него мина, бе! Айде, взимай, Ивайло! Тръгвай! Тръгвай! Вики, движим! Ставай! Взимай! Браво! Айде, бе, Борка! Горе, засада си! Айде, бе, Борка! Габи, дълге! Габи! Габи! Айде, кой е в центъра? Пас! Викторе! Христо, кой подскачаш там, бе? Айде, тръгвай! Пас! Пас! Прехвърли ги, бе! Абе, нямате нагоре, бе! Айде, бе, Христо! Нямате нагоре, бе! Свали долу! Дай! Венци си! Оп, ръка! Браво, Ники! Браво! Пас вече! Нитко! Не задръжте там, ти се качи на джабола, бе! Задръжте назад, гледай, бе! Кристи го обикаля около него, бе! Добре, Борите, добре! Вайло, къде? Вайло, Габриеле, ела на Тръгвай! Айде, Мартине! Айде, Венци! Стига си мръздол! Иска я, Борка, се съкри! Пас, бе! Какъв е той пас, Венцо? Тръгвай! Айде, Венцо! Айде, Крис, тръгвай! Сяде! Диагонал лек! Копта диагонал! Вайло!
Путкар, купляеш там, бе! Влезти вътре, бе! Гол, гледай! Взете ги там! Али, Дани! Иде, Димо! Али, Мартине, играй с топката! Кой искай? Взимаш я! Взия! Мартине! Дана! Тия правиш за момент! Хайде! Хайде! Не, бе! Пред Кристиян зад гърба ти, Оги ще влезе с Вики в средата. Кристияне, кой сега там, Оги, докато дойде, бе? Браво! Хайде! Хайде, Мартине! Взимай! Абе, Мартине, не с външната част, бе! Какво е това взимане, бе? Хайде, Борка! Добре! Оги! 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 Много пред там. Хайде, Крис, играй! Хайде, Дане! Обратно! Не, сега се тъква, бе! Ма защо се тъква? Си сам, срещай човека с топката! Хайде, Бало! Мартине! Дойче, Мартин, на хрици! Мартине! Хайде, Венци, по-спело! Хайде, Мартине! Ой, Мартине, кой е това нещо, е? Димо! Хайде, тръгвай! Хайде, Байло, тръгвай! Играй, играй, играй! Венци, спина! Дани! Дани! Хайде, играй! Играй авантаж! Хайде, Мартине! Мартине, върни, не се обясняй! Върши сам! Върши сам! Аполя, къв играеш, бе? Мартине, ти я подскача така, бе! Къде играеш? Мартине, играеш пред него, не се пази, бе! Аре, Мартине! А чакай, що е на едно място, е? Търси топката. Натискай го! Пачо! Пачо! Айде му! Давай, давай, натискай! Чакай, двама се отвър! Аре, пуска!
Оги, окей. Оги зад гърба на Ники. Ивайло, къде сте? Добре, Ники, окей. Той не имаш. Ари, Борка! Ари, Венци! Мартине, какво правиш до Бенци? Взимай, тръгвай! Сам бе! Сам бе! Някой баби. Абе, Мартине, сам толкова е страх да бийте един път. Добре, Боре. Ето го Виктория сам в средата. Вики, Вики, искай там да играете, бе. Ето, Кристиян се освободи. Оги. Абе, там... Тя да излез малко през тия стоя тази колониня, бе! Мартине, пак му стоиш зад гърба. Ари, Крис! Само пляска. Ай, тръгвай! Ивайло, къде си, бе? Нико, засада си 3 метра. Епи закъсня. Ай, Иляне, идва! Аре, Христо! Тръгвай! Абе, какво правиш, Мартине? Цяло пред него, бе. Цяло пред него, бе. Играй! Играй! Тръгвай! Нико. Иска, Венци! Еха! Хващай! Нико. Венци! Ари, играй, бе! Венци! Ивайло, айде, бе, спиш там, бе, искай топката, бе! Венци, кой е това, бе? Давай, тръгвай! Тръгвай! Кой ще влезе, бе? Оп! Али, бързо там! И това ли хвърля, бе? Кой ще иска? Дани! Дани! Бегай да отиде! Иски, Иво! Али, взимай! Али! Ники, там е план сега. Али, Ицо! Ари, Оги. Абе, Ицо, стой оставя! Внимателно, хубаво. Така, Боимия. Абе, ей, дойде да паля врата, бе. Али, Мартине! Обратно! Тръгвай! Мамо! Сам тръгвай, кидай! Стъпи, Пепи! Валю, къде отиваш пак, бе, ей? Абе, Мартине, пикам тази врата, бе! Кои се засад? Излишно и двамата. И двамата излишно. Тя отива във вратаря. Сам, Боре. Оп, засада. Ай, Христо, гони! Ти си Венци. Ари, Венци! По-малко крачка. Потъчеш, тръгни!
Аре бе, Бор! Ни главата обратно. Обратно. Ай, тръгвай! Сам! Отстъпи! Абе, не се спирай, бе, Мартине! Илия! Навътре влез, срещу човек! Той не се обяснявай ти, бе, ей! Той гледай професора си, бе!